Здравейте, приятели на Яш и пътувай! Днес ще ви покажа как си приготвям баничка с прясно мляко и с кисело мляко. Става много бързо, вкусно. Ето, отрязала съм две парченца, да видите как изглежда самата баничка. Ето и в тавата. Гледайте видеото и си я пригответе вкъщи. Нужните продукти за тази баница: 400 г кори, 300 г сирене, 5 яйца, 200 мл прясно мляко, 200 г кисело мляко, малко масло и една кафяна лъжичка сода. В подмазаната тавичка с малко масло поставям 2 броя кори. Ето така, произволно нагънати. Малко масълце. От намачканото сирене. Пак слагам 2 броя кори. Отгоре отново слагам малко масло, поливам. Отново сирене. И така редувам, докато се свършат всички кори. Нарязвам баницата. Отгоре поливам с останалото масло и я слагам в загрята фурна да се запече. Междувременно, докато баницата се запича във фурната, в същата купа, в която беше сиренето, поставям 5 яйца. Към разбърканите яйца добавям киселото мляко, в което слагам една кафяна лъжичка сода. Разбърквам го, да може содата да се огъси. Отново разбърквам смеса. Наливам и прясното мляко. Корите са се леко позапекли. И сега отгоре ги поливам с смеса, която направих с яйца, прясно и кисело мляко. Поставям обратно тавата във фурната да се доизпече вкусната баничка. Баничката ми е готова. Току-що извадих от фурната. Надигнала се, запекла се много апетитно, златиста, вкусна и ароматна. Оставяме да поистине и тогава ще я нарежа да видим как изглежда отвътре. Баничката поистина и сега ще я нарежа. Да видим как е станала отвътре.
Ето, перфектна баничка. Вкусна, апетитна, страхотна. Да ви е сладко!